Здравейте, приятели! Отново сме заедно в Магистериум. Днеска изключително мъдростта ще ни учи относно външния човек. Относно нашето вход в телесния свят, социалния, обществения. Защото, освен, както апостол Павел казва, който е в Христос, той е ново създание или ново творение, също е факт, че ние живеем в свят, който самите ние сме съпричастни с тлението, в телесния ни живот с скърби, страдания, болки. Това е част от живота и на Божиите хора. Затова и Светия Дух е наречен утешител. Утехата на Духа. Защото във физическия свят наистина виждаме съвсем други закони, виждаме стария свят, който той преминава и всичко, що е в него и всяка поход и желание към него преминава. Затова ние сме обикнали бъдещия свят, както в този ние виждаме славата Божия зад творенията, т.е. виждаме оная красота, която ни радва, Божия промисъл и намерение. Но факт е, че много болка, страдания, неправда, нечестие, неща, които измъчват всеки един от нас. И вижте, защо ги говорят тия неща? Някой ще каже, пак започнахме с тежки думи. Защото, приятели, множество и християни, пък да не говорим за вънкашните невежи, в безумие, в невежество хора, те искат само хубавото, приятното. Дори Божите хора търсят благодата. Само, че не разбират, че тя има свое предназначение, своя задача. Както благодата в новия човек, така и оная благодат, която въздига и трансформира, променя, промяната, назначена за нашият естествен външен човек, който е в онова състояние на света, което виждаме, че в тление, в разруха. В това ние сме и в изпитания, там сме и в болки, пак казвам, скърби, страдания, и които обаче чрез Божията благодат ние ги надмогваме. Тоест, ние ако не разбираме за какво е предназначена благодата, ние няма и да разпознаваме, няма и да виждаме нейното действие. Дори да имаме в някакъв момент, тя ще секне или ще бъде на случайен принцип. Веднъж има, тук няма. Божият човек живее в последование. Тоест той следва благодата, той е под благодата, той изследва. Изследва Божието действие, дори в своите немощи. Защото ние сме недостатъчни и немощни точно в телесния външен наш човек. И точно там е целта да познаем също силата, благодата, действието на Бога. Този смисъл за това може да разберем Павел, който казва: аз съм всячески съобразуван със смъртта на Христос, за да позная силата му. И е много важно да разберем и следното. Той даже казва на друго място, весь ден, цитира един от старите свещени текстове, казва: всеки ден сме като овце на заколение, всеки ден умираме. Сега и казвам нещо, което пак е благодатно, ако човек може да осъзнае къде се намира благодата в нашия естествен ход. Там, където и утехата, и радостта. Много просто. Знаете, има един лав, който изглежда много умен, но е много глупав всъщност, който казва: смелите умират веднъж, а страхливите умират безброй пъти. Сега искам да кажа, естествено, този лав, тази сентенция може да се възприеме по много други начини, защото, примерно, в древните текстове, както и в Откровение на Йоанна, се казва, че страхливите няма да влезат в Божието царство. Всъщност, съвременният човек е много страхлив да се изправи с нещо естественото. Сред нас това е тлението и смъртта. Развалата, разрухата, разрушението, изгниването на нещата и смъртта. Телесната смърт говоря. Затова смелите сме ние, които заставаме и всеки ден разсъждаваме за смъртта, както древните казват: по-добре влез в дом на опечалените, отколкото в дом на веселие, някакво си човешко. Това е много важно да разбере. Тоест смелите застават с тая реалност, дори в физическия свят, за да търсят най-благодат, която ги въздига, която ги изцелява, която е сол. Сол, която забавя този процес и е веделина, която променя всичко. Това е важно да го кажем. Така че смелите са тия, които застават със силността на тлението, на скърби, страдания, болки, неволи, немощи, болести,
за да познае силата, която го избавя от всичко това. Отехата на духа. Обратното ще кажа, че фалшиво смелите са безумните. И те ушким са смели. И всъщност, като дадох този текст, всеки ден сме убивани, сега пък това е обратната игра на тази сентенция. Напротив, безумните се мислят, че са смели, но те като умират, като падат, веднъж загиват в ровът и както се говори за втората смърт, окончателната. Но ние, напротив, всеки ден умираме и всеки ден биваме съживявани. Е много важно да разбираме това. Всеки ден. И това е съзнанието на човека, който е в немощ и превъзмогва. Всеки страх, който идва отвън. Всяка болка, скръб, неволя, немощ, болка и страдание. Надмогва ги чрез духът и това е път. И път на благословение, път на благодат. Но тия неща ги свързвам, защото трябва да ги разпознаем. Сега в тази връзка искам да кажа една друга глупост, която наскоро един Тапагьоте, един Тапагьоте му викам, да цитира Гьоте без да го разбира. Един крастав философ пак беше си пуснал един пост, който е голяма хула и всъщност словата не го разбират. Това е една сентенция, която даже заедно с една статуя изобразяваща подобно на Пиета. Може би знаете на Микеланджело, Пиета, девата с мъртвото тяло на Христос. Момента след като е свален от кръста, но някаква друга модерна версия, в която отецът е хванал тялото на сина и така бръснат, нали, отеца и тук е един вид страданието на бащата. Сега някой ще каже, окей, всичко нас говори за това, което е поста, който има следната безумна сентенция, която е такива я възприемат, която е абсолютно безумие и сега ще ме разберете защо. Се казва, в Стария завет, преди идването на Христос, Бог мъчеше човеците, а в Новия завет човеците мъчиха Бога. Тоест в лицето на Христос, който неговите страдания на кръста. Сега по-голяма тъпотия и лъжа, сега какво да ви кажа по-голяма? Има много други тъпоти, но това е така една синтезирана глупост и безумие и антихризъм, между прочим. Сега защо ще ви го кажа? Бил ги мъчил Бог. Бог не ги е мъчил, но Божия гняв и древността, но като четеме апостолите какво говорят за Новия завет и какво се случва и какво апостол Павел говори за Божия гняв от небесата, означава следното, че страданията, скръбта не се променят, в смисъл те пак съществуват и след идването на Христос, включително и за Божите хора, които все още има едни такива неща, които си остават. Сега ще кажа няколко важни неща в тая посока и да ме разбирате. Значи няма такова нещо, че някога Бог мъчил човечите, пък сега от Новия завет човеците мъчили Бога и вече Бог няма, той се промени. Няма такова нещо. Това са безумие, глупости, страданията на човеците продължават. Да, Христос слезе и стана човек и вкуси от всичкото това страдание, от цялата това битие на човеците и ги изцеляваше, избавяше, извършваше много благодеяния чрез своите чудеса, чрез силата и могъществото на своето слово, чрез ангелските множества, за което има много да говорим. Но сега искам да кажа нещо важно и конкретно за точно това състояние на външния човек, за да ме разберете, че дори вие и ние, верните, защото не всички го живеят това в родените от Бога, в новото създание, в новото творение, в новия човек, също в външния човек, това е старото състояние на света, стария човек си ги има всички тия страдания, скърби. И дори ще ви го дам пример. Когато Христос дойде в жертва за всички нас, той ни изкупи. И това е изкуплението на бъдещия свят. И онова изкупление, което краят му, както Павел казва, финалът на изкуплението, то е извършено вече, но неговата реализация е във възкресение на мъртвите. Когато няма да имат тление, верните ще бъдат в радостта на Господаря си в пълнота. Те и сега са отвъд болките на смъртта, са в радостта на Господаря си, но, както е обещано, града, който слиза на земята, т.е. кротките ще наследят земята, новото небе и нова земя, където няма да има зло, неправда, тление, смърт, никаква злоба. Т.е. злото е унищожено. Но мисълта ми това е възкресение на мъртвите. Но до тогава, странно, добре,
Защо тялото е мъртво, както в предишен един епизод от Магистериум, в заседанията на Магистериума го заявихме това. Защо тялото поради греха е мъртво? Защото старозаветното ни естество, аз говоря онова, което от Стария свят и още съществува, и затова говоря и за старозаветно християнство и днеска най-вече ще говоря за това, не само като някакъв недостатък на много християни, които не познават отвъдното, не са родени от Бога, не познават тайните на Божието царство. Но аз говоря и за всеки един човек, че има този елемент, дори най-верните богоугодници. Защо ще го кажа това? Защото, приятели, забележете, има неща, които техните последствия стоят. И ще ви дам няколко примера. Примерно Адам, неговия грях, нали, чрез него влезе греха и тлението, света, смъртта. Въпреки жертвата и прошката Христа Бога, изкуплението, което в края на времената ще видим, все още виждаме, че има последствия. Искам да знаете, че за всеки един от нас това се отнася също. Примерно отделните грехове. Някой, примерно, може да приеме Христос. Има много случаи на затворник, на престъпник, дори на убиец. Разбирате ли, има избавление, прошка и за най-големия грешник, защото Бог е всемилостив и може да обърне сърцето и да промени природата на всеки един. Тоест в Христос, в Бог Христос, в онова, което неговата кръв се проля, може да се очисти съвестта на някой човек и той отвътре да се промени. Това е новия човек. Но искам да ви кажа, стария човек си следват наказанията. Не значи, че той няма да бъде под ударите на човешките закони, като престъпник. Даже ще ви го дам пример с Давид. Защото това е един много добър пример, който ще видим, че има връзка и с новозаветното време, защото Давид, неговите псалми са винаги пророчества за Христос, който е от потомък през девата от Давидовия род. Но помните, когато той прелюбодейства с чужда жена и направи така, че в битка да загине нейния мъж, там се роди едно детенце от нея, от прелюбодейството му. И след това, когато пророка го изобличи, и когато той плака пред Бога, виках пред Бога, Бог да му прости, Бог му прости, заяви чрез пророка, простено ти е. И това, знаете ли как си прояви това прошка? Защото по-късно той имаше второ дете и това дете беше Соломон, от същата жена. Чуждата жена, след смъртта на нейния мъж. Но какво се случи с детето, заченато по време на прелюбодеянието? Умря. И се казва, че Давид се молеше дано Бог го изцели, надяваше се, но не се случи това. Въпреки прошката на Бога. Той искам да знаете, че има причинно-следствени връзки и това е свързано с външния човек. И днес ще говоря за неща, свързани с оная благодат, която може да коригира, да промени причинно-следствените връзки и въобще нашия живот, как ние трябва да го живееме в благочестие. Благочестие, много важна думичка. Апостолите постоянно говорят за това. Главното е благочестието. Обучение в благочестие. Благочестието е изразяването на нашата вяра и в телесния, физически свят. Тоест там, където ние трябва да сме много активни. Благочестието е действие, което изразява Христос, обаче който се проявява чрез подобни дела на правда, благодеяние, на истина и на справедливост. В този смисъл и апостол Яков ще каже в края на своето послание: братя, ако някой обърне човек, който е в заблуда и се отклони от истината, ако отвърнеш грешника от неговия гибелен път, ще спасиш душа от смърт, но и ще покриеш множество грехове. Тук е един важен момент. Старият човек, там има покриване на греховете. Дед ви казах причинно-следствената връзка. Затова в Стария завет има жертви, има различни видове жертви, има примирителни жертви, има благодарствени жертви. Има много жертви, които даже в новозаветно време също съществуват. Ще видите, че не са отхвърлени от Бога. Ще дам пример за тях. Но мисълта ми е, че имаше едни жертви за грях, които естествено след идването на Христос в плът, те са абсолютно обезмислени. Затова се казва, че Христос на кръста и разпъна противните нам постановления на закона. Множество такива, защото те са хиляди, които не могат да избавят човека, нито да го променят, нито да очистят съвестта му, защото кози, овце, тяхната кръв не променя човека. Но, защо тогава са правени? Някой ще каже, ма те са били само символ. Това са глупости, които могат да чуят от проповедни. Само символ, предобраз.
Разбира се, че винаги има предобрази, но това има действеност. Никога Бог не играе театър. Нищо в този свят, нито в древността не е театър. Също искам да знаете, и това, което е било, а и което и днеска има функция, ще разберете, не е театър. Театър ги правят лицемерите, външни пози. При Бога никога не е така. Жертвите са покриващи. Покриване, както ви дадох пример с Яков, който в новозаветно време казваш, ако ти избавиш някого, покриваш множество грехове. Има се преди свои грехове. Тоест, има подобно както Захей. Как покри греховете в Евангелието се казва билника Захей, който като чу думите на Христос се покая. Какво направи? Каза, покаявам се. Но той беше ограбил мнозина и казва, ако съм ограбил някой, връщам му четвърократно и раздаде половината си имот на сиромасата. Тоест имаше конкретно действие. Разбира, това се нарича покриване. Да покриеш разходи, да покриеш разноски, да покриеш престъпление чрез благодеяние, за което ще споменеме много важни моменти, дори които съществуват. И виждаме ги не само в Новия Завет, и в Стария, но и в Новия. Покриване. Ето Христос каза, когато видя Михей така да постъпи, каза, дойде спасение в този дом. И той го каза преди своята смърт, възкресение, възнесение. Значи още не беше да случило се изкуплението чрез неговата кръв. Изобщо трябва да правите разлики между Христовите заповеди и повеления, които не са само за любовта заповедите. Всяко негово слово, той каза, аз дойдох да изпълня закона. Нито една йота от закона няма да премине, докато не се изпълни небето и земята ще премине, но не и закона. Всичките му повеления, всичките му учения, които четем от планинската проповед, блаженство и така нататък и много други, са едно учение, което не касае новия човек, новото създание, което само за себе си е закон, което в него действа Божието естество, роденото от духа в него, или това възстановление на ония първи човек, който беше в съобщение и единение с Бога. Напротив, тези заповеди касаят състоянието на света, защото те бяха проповядвани преди неговата смърт, възкресение и възнесение. То искам да ви кажа, важно е да разберете, християни, които слушате, във външния човек вие сте под Христовия закон. И това са всичките му думи. И забележете, закон има нещо типично в него, когато говорим закон. Това не е както в новия човек действието на Бога пряко, а законът е послушание към определените заповеди. Да, точно така. Някой ще каже, ама това е легализъм, има всякакви учения, против закона, всичко е благодат. Напротив, под благодат и в Христовия закон, в Христовите заповеди се съдържа благодат. За външния човек ще ви кажа, ще ви обясня защо за външния човек от изключителна важност това. И Христос го разкрива дори в своето учение, ще покажа някои основополагащи неща. Важно е да разберем, кое е основното. Законът е нещо, което ти се дисциплинираш под тези заповеди и правиш каквото е казано. Това се нарича послушание. Покорство. Подчинение дори. Ти си в подчинение. И вижте, ако както минали срещи в магистериум разкривахме, че се умъртвява старата природа на греха, която е в падналата природа на човек. Тоест, тялото на греха е в падналата природа на човек. Там са се наместили сили на тъмнината, демонични сили, които въздействат, княза на въздушната власт. Казвали сме го много пъти вече, който действа в рода на непокорните. Т.е. хората са непокорни, защото им е паднала природата. Но как се умъртвява този стария човек? Чрез новия, но как се прави това? Чрез разпятие, съразпъване, апостола казва, съразпъване и веднага го прави като действено таинство, водното кръщение като воден гроб, т.е. потапянето в смъртта и възкресението на Христос, за да живееш вече за Бога. Но тук е важен момент. Това го казва апостол Павел към римляните, много обстойно, много подробно. Но кое е важното да уточниме? Че това съразпъване с Христос се осъществява в мистерията на съобщението с Бога в Христовото тяло. Знаете, това е учението на апостолите, са изключително в новото създание, новото небе и земя, новите хора, които са части на Христовото тяло. Тоест те съставляват
помежду си едно тяло, което е Христовото тяло, на което глава е Христос. Това е новата природа. Това е новия човек, защото е като Христос, щом са части на Христовото тяло. Да имам предвид, там има разпъване на азът, не аз а Христос в мене, защото има покорство и послушание под единоначалието, под властта, която Бог е направил в цялото тяло и всичките му части да има божествена наредба, Божий ред. Както един организъм си има вътре всяка част да изпълнява определени функции, но всичко е под главата и управлението на Христос в случая. Тоест това е организма, мистичният организъм на онова единение между човека и Бога. Тоест богочовечество. Това, което е живи организъм и действително домостроителство, както древните го наричат, един вид здание на Бога от живи камъни. Това сме говорили друг път много пъти. Но ако тук се случва това съразпъване, покорство и служене един на друг, там човек разпъва стария егоизъм и себичност, похотливост, като служи на общото, на тялото, на делото Божие и се покоряват един на друг в единоначалие, служейки един на друг, както Христос каза, който е по-голям, ще служи на другите, така щото да бъде Господар Христос във всички, над всички и чрез всички, Светата Тройца, Бог Отец и Светия Дух. Това е обаче в новото създание. А стария човек? Как става това умъртвяване? Как става умъртвяването на стария човек? Тук имаме да кажем неща. Тоест това беше една малка скобка, която отново се върнах към мистериите на новия човек, но като аз обещах, говоря за стария човек и за телесния, естествения човек в това състояние, което не се е променило от онова време на първите християни, а и преди това на хората през всички епохи на онова паднало състояние на света и човечеството. Много просто, това става под Христовите заповеди, под закона. Защото Христовите заповеди са изпълнение на всички закони преди това. Ноево законодателство, Енохово, Моисеево, във всички тия древни общества. Орфическото също, законите на Орфей. Но мисълта ми е тази. Това е което важно да коментирам сега, че става въпрос за наистина умъртвяване на природата чрез закон. Как някой ще каже? Спомнете си думите на апостол Павел към римляните, като казва: когато дойде заповедта, аз умрях. И обяснява за грехът, който използва заповедта за да създаде всякаква похот. На друго място, между другото, пояснявам, за всички християни да разберат, че това е старозаветно християнство. На друго място казва: буквата убива, духа оживотворява. Точно когато говори за свещените текстове. На друго място пък също казва, че Бог, когато говори на своите ученици, апостол Павел, затвори цялото писание в грях, за да бъде изкупление и за да бъде избавлението чрез вяра. Но защо е писано това? Това е много важен момент. Затворено писанието в грях, буквата, която убива. Защото тя трябва да убива. Буквата има функция да убива. И това не е само казано в лошия смисъл на думата, защото Павел като казва: значи ли, че заповедта е лоша, щом аз умрях, когато дойде заповедта, не пожелавай? Не. Защото как бихме разбирали, че грехът е грешен, че заповедта всъщност грехът стана много грешен. И сега това е важно да разбереме. Да, това е умъртвяване дори в нашата природа, когато се заявява грехът, че е грешен, той бива изваден на светло. Както се казва, че Христос изведе наяве началства, власти, престоли, господства на показ и ги ограби. Разбира се, в този текст значат много други неща в невидимия свят, които са се случили, но това е също част, елемент от изпълнението на това слово, че всъщност законът има наистина задача да убива. И когато се каже, че обаче грехът взе всякаква повод да създаде от заповедта обратното, антипода, т.е. заповедта не пожелава и на ближния си, какво си, какво. Обратното, произведе всякакви пожелания. И забележете, Христос в онези прословути думи: ако те съблазнява кокото, извади го, ръката, отсечи я, ногата. Това очевидно, това е нещо, което той го заявява човека да го направи. Това е под закон. И казва: защото по-добре с едно око, една ръка или един крак да влезеш в Божието царство, отколкото с двете да бъдеш в ада, да бъдеш в гибелта, вечната гибел на
Сатана и неговите ангели. Това е много важен момент. Тоест има елемент, в който директно се заявява, че има момент на умъртвяване. Тоест това е Христовата заповед визира това. Съблазънта, похотта, онова, което писаното слово, което той самия цитираше, защото той цитираше и в пустинята, когато беше изкушаван, неща от второзаконие. Да, неща, които са писани в закона. Мисълта ми е, това са неща, които те са заповеди, те са дори екзорсизъм спрямо демонични сили, но забележете, в Христос не може да стигне само до там. И това е нещо, което днес искам да ви изявя, защото е много важно за външния човек. Нещо, което и старовременните пророци говориха, защото Христовия дух ги движеше и те разкриват също това, което е валидно и днес. Да, приятели, защото действително вече не можеш да покриеш грехове и престъпления, дори когато вече са извършени в тялото, чрез кръвните жертви. Нали разбирате, покриване означава някой трябва да умре заради греха ти. Защото греховете подлежат на наказание, на смъртно или проклятие и всякакви други въздаяния. И за това трябваше да има покриване. Някой друг да плати цената. Разбира се, знаете, Христос плати цената за всички нас. Това е изкупление. Но аз пак ще кажа един много важен момент. Това е изкупление за тия, които са умряли в Христа. Нали? Това го казва апостола в Римляните, понеже грехът няма вече исковете му никакви отдавления спрямо един мъртвец. Той го обяснява. Нали, исковете, дълговете са към мъртвец. Като умрял някой, той вече не дължи никому нищо. И това го обяснява простойно. Добре де, да, ама ние в старото естество, т.е. в това, което е паднало, ние всеки ден живееме. Самия факт, че умираме, значи има определени следствия, поради което и нашето тяло бавно старее или умира. Как да промениме това? Как да промениме този процес? Тук е важно да видим някои неща, които са пак свързани с послушанието и покорството и подчинението, но в оня контекст, който Христовите заповеди и преди своята смърт, възкресение и възнесение, не само в новия човек, има умъртвяване. Как да умъртвяваме всички тия искове, тия въздействия и включително как да обърнем водите от минус плюс, как да живеем в изкуплението. Тук ще прочетем много важни неща, които са и в Стария Завет писани, но са абсолютно валидни и днеска. И ще разберете защо. Това е 51-и псалом, който между другото е псалома на Давид, точно след това, което ви описах малко по-рано днеска за греха, когато преспа с Вирсавее, жената на Ури, чужда жена, и това ви го описах, нали? И когато после беше изобличен за това, че взе чужда жена, тя зачена и прати на сигурна смърт в битка да загине мъжа й. Всичкото това престъпление беше сериозно, то беше смъртно престъпление. Обаче Господ прости. Сега може да видите, че това е парадоксът, веднага правя една скобка, някой ще каже, бе как, нали, по закона няма прошка, чак Христос, когато дойде да изкупи от греха. Ама вижте, апостол Павел обяснява, че вярата е преди дори Моисеевия закон. Защото някой като каже старозаветно, той визира само Ветхия завет на Моисей. Обаче това е цяло едно поколение. Стария завет, това е възприятие на Ветхия завет на Моисей. Но това не е верно, че има само един завет от Моисей. Имаше вярата на Авраам, преди това на Ной, Мелхиседек. Имаше вярата на много други патриарси, които са преди това, и те също бяха в заветни отношения. И апостол обяснява, че вярата е преди Моисей, защото затова нарича Авраам баща на вярата. Защото Авраам повярва и това му се вмени за правда. В Давид същото се случва. Защото имаше избор. А Давид беше в лични взаимоотношения, в заветни отношения, лично той. В заветни отношения, неговото същество беше в заветни отношения. Бог обещава в него и потомството му да благослови всички човеци, включително от него да произлезе, и както знаеме, по път, чрез Светата Дева се роди Господ Исус Христос. Мисълта ми е тази, че това са едни много важни заветни отношения. Там има заветни отношения, описани в други псалми, където безусловно Бог обещава на Давид, че неговите потомци ще бъдат на неговия престол и че няма да липсва потомък на неговия престол. Дори ако някой съгреши с тояга, ще накаже прегрешенията му, но ще ги третира като
потомство като собствен син. И това се отнася до и за Соломон. Той казва, той ще ми бъде в позиция на първороден. Говори за усиновление. Естествено не говорим за единородния Божи син, за Богът Слово, едно от лицата на Светата Троица, но говорим за усиновление, особени взаимоотношения, които са на базата на вяра. Затова се казва за Давид, че той беше по сърцето на Бога. Неговото сърце беше по Божието сърце. А ние знаем, че човек вярва със сърце, с вътрешност, с вътрешния човек. Но както и да е, мисълта ми е, че Бог му прости. И вижте там, дори се казва, молитвата на Давид в 51-я псалом, казва, сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянен обновяй вътре в мене. Тук говори за сътворяването на новия човек. Дали това е възможно и тогава в древността, ние не можем да ограничим Бога, защото всичко е възможно за този, който вярва в Бога. Писано е, всичко е възможно за Бога. Самия Христос го каза, всичко е възможно за Бога. Всичко е възможно, също текста, който дообяснява, всичко е възможно за той, който вярва в Бога. Защото чрез Бога той може всичко. Обаче факт е, тук искам да кажа обаче някои други елементи, защото говорим все пак за старозаветно време. И говорим много важни неща, старозаветни, ние трябва да ги видиме, т.е. в оная епоха, преди идването на Христос в плът. В тази връзка вижте какво интересно нещо се казва и тук е важно да го уточним. В целият текст, 51-и псалом, ще си го прочетете, той признава прегрешенията си, моли за прошка, иска Господ да го измие съвършено, да го очисти от греха. Той признава всичките си престъпления. И в същото време, нали, той говори точно това, че е роден в нечест и в грях е зачен от майка. Тоест, от майка си. Тоест, говорим за природата, която още от Адам във всички поколения се предава. Но продължава нататък много силни неща, освен, вие ще си ги прочетете, няма да го прочитам целия. Много ясно заявява какво е жертва пред Бога на това време. Жертва на Бога са дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно. Боже, ти няма да презреш. Значи дух съкрушен, забележете, това е на старата природа. Затова казвам, че в стария човек страдания, скърби там от техата на духа, защото всъщност това е състояние на съкрушение. Състояние на разкаяние. Но това съкрушено и разкаяно сърце, защото то е болно. То е съкрушено, ударено. Това не е новото сърце и новия дух, за който той моли. Да сътвори ново творение, нова твар. Както виждаме в Христос, апостол Павел казва, че ние сме ново създание. А тук много ясно се говори за това, че жертва на Бога е съкрушаване на това сърце и на този дух. Но забележете, обещава Давид в края на Псалома, че той ще прослави в голямо събрание Богът и неговите велики дела. Малко по-преди, в 50-ти псалом, тук пък е важно да се каже, и тук вече пояснявам нещо важно, което от древността е известно. Когато псалмопевеца казва от името на Бога към тия, които жертват жертви кръвни, телци, кози, ще ям ли аз месо, ще пия ли кръв, ако огладнех, нямаше ли тебе ли щях да те накарам да ми дадеш кози и овци? Нали всичките са мои, всичките твари са мои. Тебе ли щях да те накарам да ми ги дадеш, като те са мои? Ще ям ли овце, кози, месо, ще пия ли кръв? Тоест много ясно пояснява нещо, което е парадоксално, защото нали, това е било изискванията на закона. Парадоксално е, защото и в пророк Еремия, може да прочетем в 7 глава, където в 22 стих, когато говори за изход, т.е. това е много парадоксално, вижте какво казва. Защото не говорих на бащите ви, нито им дадох заповеди за всеизгарени жертви в деня, когато ги изведох из египетската земя. Но това им заповяда, като рекох, слушайте гласът ми и аз ще бъда Бог и вие ще ми бъдете люде. И продължава нататък, обаче, че те не послушали гласа на Бога, върнали се и така нататък. Вече това е текста, който е в пророк Еремия.
Но става ясно, че това, което иначе ние четем в старозаветни писания, специално в Тората, Петокнижието, че има назначени в Левит точно постановления, които са кръвни жертви за грях, за престъпление и така нататък, и така нататък. Има цял набор от различни жертви. Тук се казва, че Бог не е имал предвид това. И се връщам към същия псалм 50, и той е преди Давидовия псалм, където много ясно, забележете, той е Асафов псалм, който се казва, когато казва, ако гладнеех, щях ли да ти искам от тебе ядене и пиене от месо и кръв, казва, принеси Богу жертва на хваление и изпълни на Всевишния обреците си, обещанията си. Оброк, там е и думата брак, не е от бракуване, както някои мислят, а от обричане един на друг. Това са заветни отношения. И изпълни на Всевишния обещанията си с една дума. Заветните си обещания. Призови ме в ден на напас и аз ще те избавя и ти ще ме прославиш. Това е изключително важно, защото в този текст го виждаме цитиран в Евреите, послание към Евреите от апостол Павел в новозаветното писание към Евреите, където обяснява също за жертвата на хвала, която е плод от устни. Тоест, жертвата на хвала като плод от устни. Това, което изисква Бог. Жертва на хвала, плод от устни и да си изпълняваш обреците. Сега веднага искам да поясня, защото много християни си мислят, че това е да пеят хубави госпел или други духовни песни или там каквито и да е подобни. Не, че това е лошо, това е част от даже ангелското заставане. Аз съм го казвал в други формати, в други разговори и в ЕЙО, надълго и на широко, когато говоря за ангело-човешкия свят. Но искам друго да кажа, че тук не се визира това. Жертва на хвала, плод от устни, това е онова благочестие, което е на думи и дела прославя Твоя Бог. Там, където ще видим как се покриват множество грехове и въобще тленния свят изведнъж се облагородява и се осмисля в един съвсем различен контекст. Сега това е важно да го кажа. Защо? Защото малко по-надолу в същия псалм се казва, но на нечестивия казва Бог, що правиш ти да разгласяваш моите повеления, разкажеш завета ми с устата си, тъй като сам мразиш поука и хвърляш зад себе си моите думи. И продължава. Следваш крадеца, след прелюбодейците тичаш. Тоест, много ясно тук показва, че жертва на хвала не е просто само да приказваш, а онова благочестие, за което казах. Че това е на думи и дела да постъпваш, цялостно поведение, което е заявление, явяване на оная правда, справедливост, на оная правда като поведение, на това, което е покриващо във външния човек, нали, греховете. Тоест нещо, което е обратното на греха, за което е важно днес това, което ви споделям. Защото, приятели, всъщност това много ясно в този псалм става въпрос, че жертва на хвала не е просто да приказваш, нито да пееш пешнички. Тя и баба Ванка казва там, и че Исус, нали, там имат и иконки, ама знаете, прави точно обратното в непокорство и непослушание. Не случайно знаете оня текст в книга на царете, когато беше в падение самия Саул. Саул, който беше отхвърлен от Бога, защото измени на това, което пророкът му беше казал. Пророкът му казал определено нещо да направи, т.е. това е послушание на гласа Божия. Ето виждаме. И ви прочетох Еремия. Да си послушен на гласа Божия. Че не иска жертви, а послушание. И там в текста се казва, когато Саул се извинява, че той не изпълнил заповедта там да изтреби определени и животни, и нечестивци и така нататък, запазил ушким за жертви Богу, като користолюбие, поради своето користолюбие. И тогава пророкът от името Божие каза, жертви на Бога не са угодни, както послушанието и покорството. И тук става ясно, че послушанието е нещо, което е свързано с благочестието и което е истинската жертва на хвала. Защото е жертва. Това дори когато те хулят или те мразят да заявиш истината, правдата. Не когато ти е окей и да пееш хубави песнички, а да заявиш
на делата на света, че са нечестиви, или да застанеш в защита на безгласния, както в пророк Исаия се казва, да застанеш в защита на безгласния, на немощния, да защитиш правдата и истината. Това е нещо много различно. И за това е писано, и сега правя една скобка, това е проблема, дето и друг път казвам, много старозаветно мислене има в много християни, включително които иначе папагасват и имитират новозаветни неща, имам предвид дори в литургия. Литургия влизат там, застават ушким, и това е масово, и го виждаме в масовото християнство, системното, церемониалното, вънкашно там. Виждаме го особено по Великден, което наближава, и други, нали, такива празници. Там Христос заявява по същия начин подобно. Казва, мнозина ще дойдат мое име, ще кажат, не в Твое име проповядвахме, пророкувахме, дори се казва. Само, че една скобка, пророкуване в новозаветен смисъл е проповядване. Защото апостол Павел казва, който говори, да говори като такъв, който прогласява Божията воля, Божите слова. Божите слова. Така че това е в новозаветната диспенсация. Богослужението е буквално един след друг пророкуват, или това е проповед. За получение, наставление, изобличение. Това, което апостол Павел казва, за какво е пророчеството изобщо. И той няма предвид само старозаветни текстове пророци, а си има предвид новозаветните, защото имаше много новозаветни пророци, от които и той самия беше преди да бъде изведен от Антиохийската църква, за да бъде за делото на неговото апостолство, пратено от самия Свети Дух. Това е описано в Деяния на апостолите. Но мисълта ми е, Христос казва за тия, които казват, не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име вършихме велики дела. Той се обръща към тях и казва, махнете се от мене вие, които вършите беззаконие. Тоест те са непокорни, непослушни и те изкривят, извращават закона. Това е свързано с външния човек, който много обича да имитира. Плътта много умее да имитира външно нещата. Затова говорихме миналите пъти за родено от духа, за новия човек. Но външният ни човек никакъв случай не трябва да си въобразява, че с вънкашни пози само, аз не казвам, че заставането, аз говоря за имитацията. Каква са на лицемерието, за което Христос казва, най-много се пазим от него. Защото великите дела, за които става въпрос, да не мислите, че става въпрос за чудеса и знамения и тия, това не е така. Велики дела, това е термин, който може да сравните в Коринтияни, първо Коринтияни, когато апостол говори за различните дарби, способности, но говори и за сили чудодейни и говори за нещо, което е изключително важно да разберете, свързано с таинствата. Велики дела, това са онези дела, които имат външно действие, което не е чак толкова велико, но зад него седат великите сили Божии. Имам предвид, значи, когато свещеник в православна, католическа или протестантска църква извършва таинство. Таинството има външна страна, има вътрешна, която е велика и могъща. Тя е действието на Бога. И има много свещеници, които вършат беззаконие и те могат там да се кичат и да се правят на правоверени, православни и да извършват вънкашно някаква ритуалистика и церемониал. Това са великите дела, които мнозина ще отидат и ще кажат, аз там, знаеш колко панихиди съм направил, знаеш колко сватби или знаеш ли колко кръщенета, знаеш ли колко съм направил, Господи. И колко пъти съм четял апостола Евангелие, знаеш колко пъти съм го правил това, Господи. Когато той ще каже, махни се, защото те знам, че ти тичаше с всичките нечестивци. Това ти беше само покривало. Разбирате ли за какво говоря? Аз познавам много такива, дори които са заблуждавали мнозина. И пред мене са имали една фасада, отвътре се оказаха мерзавци и нечестивци. Дяволи. Та мисълта ми е, това е много важен момент, който ние трябва да разбереме. И той сам много ясно го разкрива, за да разберем какво е хвалението, защото той е свързано също с обреците, обещанията. Не случайно е жертва на хваление и обреци. И сега веднага, за да ме разберете за това покриване и това седение в вярата, ще кажа вече конкретни други неща, които са много знаменателни. Един много показателен текст, това е в пророк Данаил, където пророкът, това е в 4 глава, пророкът Данаил разтълкува един сън на Навуходоносора, като му разкрива, че Бог наистина ще извърши съдби над самия. Няма да ви го разказвам целия сън, не е необходимо в този момент, защото контекста на това, което ви споделям е друг. Накрая той му казва, изход. Как може това да се
по някакъв начин анулира. Да, как може да се покрие? Казва, Бог е решил това да извърши на теб поради явно престъпление и грехове, поради възгордяването. Може да си го прочетете текста. И това, между другото, става по заповед, тая присъда е по заповед от стражите и делото на думата на светиите. За да знаят живите, че Всевишния владее на царство на човеците, дава го комуто ще и поставя над него най-нищожния измежду човеците. Тоест това, което виждаме в съвременния свят. Нали, не непременно някой като е високопоставен, нали, че той е праведен, а напротив, може да е нищожен. Но се казва, че това е по думата, т.е. на светиите и по заповед на стражите. Ще говорим малко по-късно за стражите на вратите, ангелските, защото това са ангелски чинове. Но вижте, накрая казва: затова, царю, нека ти бъде угодно моя съвет да напуснеш греховете си чрез вършене на правда и беззаконието си чрез правене благодеяние. Нека ли се продължи благоденствието ти? Благодеяние и правда или правосъдие. Това, ще кажа нещо, това е много важно. Малко по-късно ще се върна за конкретиката. Какво е било това? Сега ще ме разберете колко е важно. Но веднага уточнявам и благодеяние. Искам да дам един пример. Много пъти давам една малка скобка. Много хора казват това корбан, дето някой хора нещо си избавил в някакъв ден и на този ден нещо катастрофа или друга е оцелял и прави корбан. И веднага ще ревнат православни протестанти, жертвата е Христос, не може да имат. Вижте, разбира се, че изкупителна жертва не може да бъде днес един корбан, но когато корбан е колене на някакво животно и раздаване на бедните, т.е. правене на чорба, яхния и така нататък и раздаване, това е благодарствен принос. Той днеска е такъв, какъвто трябва да е. Такова и между другото раздаването при покойник или на панихида, раздаване на храна на бедните. Най-вече това е стремежа и целта. Раздаване на храна. Това е благодеяние. Това е на храна. Благодарство, благодарност, която се изразява благодеяние към другите. Това е изключително важно да го споменем. Сега обаче искам да конкретизирам какво е всъщност било конкретното нещо, което е имал предвид Данаил. Защото пророк Данаил, заедно с Езекил, те живеят в една епоха, с една голяма мистерия. Тук не искам да навлизам дълбочини в днешния формат, която е свързана с изобщо формата, който се промени в вярата след Вавилонския плен на всички евреи. Неща, които са много важни в Езекил и Данаил. Това бяха големите реформатори или променящи въобще вярата по време, когато нямаше Иерусалимския храм, беше разрушен. Но това е друга тема. Да, твърдя, че изключително въздействие на Данаил има и относно религията на зороастрианците или Заратустра, независимо как се води, кой е нейният основател, но изключително давление в това време имаше Данаил, защото знаете, през един дълъг период от време няколко царе, вавилонски, после персийски, падишахи, нали, цар на царете, такава е титлата на персийските владетели. Те установяват изключително влияние, което после продължава и след Вавилонския плен. Това мога да прочетете в Данаил. Естествено имат тайни, които се крият между редовете. Но само да спомена, че това, което беше правосъдието и благодеянието в конкретиката, няма другаде да го чуете, но ви го засвидетелствам, защото това е нещо, което го няма в свещения текст, обаче е истина. И има го след това в по-нататъка, може да направите връзките с други събития, описани в свещения текст на пророк Данаил. Това беше свързано всъщност правосъдие и правда да беше извършил Навуходоносор. Той не послуша обаче съвета на Данаил и се случиха всички тия бедствия, които бяха пророкувани чрез този сън. Нали, който 7 години беше в лудост и така, отнемо се царство и трябваше да признае, че Бог, Всевишният е Богът на Данаил, който владее на всички богове и на всички ангелски сили, на всички твари. Но мисълта ми е, какво трябваше да послуша? Да извърши правосъдие, да върне съдовете на Божия дом, който беше разрушен от него и неговите войски, и да възстанови отново храма. Разбира се, това не се случи, той не послуша, но той беше пророкувано, че няма да се случи по негово време. Както чрез пророк Еремия, Данаил беше изследвал това по-раннощно пророчество, че трябваше да минат 70 години след това. Виждате, че наследника на Навуходоносора
един от царете, който си позволи да пие с велможите си от същите златни съдове от Божия дом. И описан в пророк Данаил, когато на момента беше изобличен чрез ангелска намеса, ръка, която пишеше, и някой трябваше да изтълкува какво пише, пак Данаил изтълкува, че пише, че на мен е недостатъчен и че е претеглено мярката му и че властта му преминава към други. И на следващия ден всъщност той вече не беше владетел, защото персийските царе завладяха Вавилон. Това е много важен момент, защото пак си проличава възгордяването и нещото, което не изпълни Навуходоносор, Набуко. Това не го направи и неговия наследник. Виждаме това обаче, че се изпълни много по-късно от персийски владетели, които постановиха с указ възстановяването на Йерусалимския храм, по-късно и на стените на Вавилон, стените на Йерусалим, а и връщането на съдовете на Божият дом. Това е един много интересен момент, защото аз трябва просто да го поясна, разкривайки, че правосъдие и правда и благодеяния са конкретни неща, които могат да покрият предишни грехове. Както ви дадох пример в новозаветно време, Захей, който ограби, но възвърна, но на ограбените това, което е бил ограбил, и раздаде половината си имот и на всички други сиромаси. Разбирате ли? Има конкретика. Не си мислете, че нещата така винаги са казани, малко така някакси на повърхностно, така голяма дума, а нещо конкретно. Конкретиката в послушанието и покорството винаги има сила. Както в случая с Саул, който не послуша Самуил, така и Набуко не послуша Данаил. И това се отрази на него и наследника му. Но искам да разберете колко е важно покорството и послушанието. Защото то е в основата на това, което е благоденствието на външния наш човек. Изобщо трябва да разбираме, че във външното си ходене нещата са свързани с жертви. Жертва на хвала. Щом е жертва, не е толкова лесно да прославиш Бог. Там и жертва на, както е писано, отдайте себе си в жива жертва. Да живееш. Това означава времето на живота си. Да се вложиш. Апостол Павел го каза. Това е Новия завет. Жива жертва. Разбира се, това казвам. Не са кръвните жертви, кози, овце и така нататък. Това е жертва, която е конкретно посвещение. И искам да кажа обаче, това са конкретни неща. Те са и материални. Защото материята, както външният човек е материален, т.е. физически, така и приносите са физически. В момента ще кажем много важни неща, които от древността и до ден днешен са валидни. Доказателство ли питате? Самия Христос. Как мислите? Празни ли са неговите приказки, когато казва, изобличавайки, че тия, които се кълнят, т.е. извършват обрек, обричане, клетва, защото това е било в древния смисъл на думата. Тия, които се обричат в дарът, който се принася на олтаря, те считат, че се задължава и той ги изобличава, казва, не, много повече е олтарят, който освещава дара. И ги изобличава уния, които мислят, че много нещо е като се закълнеш съкровищата на храма. Съкровището на храма е съкровищницата от всички приноси, които са принесени от хората, които влизат в храма. Това има приноси, които са конкретно материални, включително там имайте пред в древността, защото всяко нещо принадлежи на Бога. Всеки първороден, но не само. Всяко нещо, за да се изкупи, т.е. да се покрие дълга, имаше принос. И това не е случайно. Това е във външния човек и днес е валидно пред ангелите и невидимите сили. Пред демони и ангели. И забележете, той го обяснява това. Много повече, казва, е храмът и обитаващия в него, отколкото съкровищницата. Тоест той обръща нещата важно. Той не казва, че не трябва да има приноси, но казва, кое е същественото. Важен е олтаря, на който се принася принос. Да бъде истинният олтар. Както никой не отива да благодари, да плати в бръснарницата, когато е ял пица на друго място. Нали? Много е важен олтарят, който освещава дара, и он е, който обитава в храма, който освещава и всички приноси. Това е изключително важно да го разбереме, защото това е нещо, което ние и днеска живееме и сме призвани към него. Ще ви дам пример. Искаме благословения. Понеже много пъти ние, когато правиме магистериум на живо, го правиме в братството на Свети Илия, където са поканени различните братства
Това е много ценно като събитие, но имам предвид, свързвам го с Свети Илия, един случай, един епизод, много интересен, който по време на глад в Сарепта Сидонска, една вдовица, вече на ръба на гладна смърт, остатъка от нейното дървено масло и брашно, по послушание, защото така и каза пророкът, който я посети, тя сподели тази храна, остатъка, тя, синът и пророк. Но понеже послуша пророка на храна и пророк, което в такъв глад никой няма да направи, но послушанието се казва, че в рамките на години нито хлябът, т.е. брашното, нито зехтина или дървеното масло свърших. Това е подобно, както по-късно Христос прави чудото с 5 хляба и 2 риби. Но мисълта ми е, че вижте послушанието, но това е също принос. Да не забравяме, че никой не трябваше, това беше в закона, никой да не се явява в лицето пред Бога, в присъствието му, с празни ръце. Това беше много интересен момент. Дори бедният трябваше да може да глаголица, може да гълъбче. Аз давам пример с нещо. Не казвам, че в днешно време тия кървави жертви не са валидни. Но пък приносите, които не са кървави жертви, те винаги стоят. Защото самия апостол не случайно много ясно го заявява, че тия, които и в новозаветно време проповедници на благовестието се хранят от олтаря, на който служат. И той го казва даже в контекста: вие, които се храните и от благословенията, духовните благословения, посяваме във вас, много ли нещо, ако се пожънят материални блага? Прочетете си го, апостола го заявява. Също казва непременно с двойна почит да тия, които служат на името и словото, казва всички свои материални блага да ги направите да бъдат и те да участват в тях. Тоест да участват във вашите блага, вашите материални блага. Това са неща, които абсолютно са валидни в Новия Завет, оная щедрост, която е принос Богу. Разбира се, принос не кървав, едно живеене, едно споделяне. И това е свързано пак с олтар Божий, олтарят, за който Христос казва, че той освещава всеки дар. И тук сега ще навлеза в един от най-важните моменти. Сега някои тия неща, които ги казвам, аз много мимоходом ги казвам, да не би някой да съблазни, но е пълно. Апостол Павел, пак казвам, заявява, че тия неща са валидни за служащите на олтаря и това как застава човек в Божието присъствие. Не забравяйте, че самия Христос в Евангелие на Лука се казва, че множество знатни дами, жени и други заможни хора му помагаха и помагаха на него и учениците в делото. Нали разбирате? Защото той извърши чудеса и знамения, но заедно с това, понеже бе отдал той и неговите тотално времето на живота си, като казвам отдал, той е отдал много повече, но го давам в сравнение така, защото ние да разбираме как да се обхождаме подобно нему. Или поне в оная степен, както са негови ученици, последователи или уния, които бяха около него. И имаше много добродетелни жени, много фамилии, семейства, които служиха за неговото дело. И това е описано. Но се връщам към един още по-значим пример. Какъв е примерът ли? Христос казва: искайте, ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте, ще ви се отвори. И това е в връзка с каквото и да поискаме в молитва. Забележете, пак е молитва. Това не е просто някаква вяра и искане към Вселената, а към Божеството. Но забележете, има искане, търсене и хлопане. И забележете, тук е един важен детайл, който искам да спомена, който не става ясен от самия текст, но аз съм обещал в много отдавна и в Ейор, и в други формати, че мъдростта, която ни учи, както Христос обещава, че мъдростта се оправдава чрез чадата си, обещава, че ще праща мъдри към народите. Това са обещания, които визират настоящата епоха, а и при цялата история след неговото въплъщение. Говоря за историята на Божията нация, Христовата нация. Но мисълта ми е, винаги има мъдри, които отиват и разясняват контекста, връзката, духът на това слово, което се изпълнява като заповед Христова, но какво значат тия думи? Защото те не са само пожелателни. Искайте, търсете, хлопайте. Защото, приятели, това е свързано също с обреците, за които казах. Много е важно да разберем какво означава да вършиш Божията воля и да си послушен. Защото казахме, че външният човек също е под послушание. Говорихме от началото, днес, ако си проследите целия разговор, цялото слово, което идва към вас, всъщност става въпрос за това, че външният наш човек е под Христовия закон.
тези заповеди, тези думи на Христос как се изпълняват. Това е много важно да го разбереме. Защото това е божествено намерение, божествена воля. Как се изпълнява това? Как мога да си сигурен, че си в послушание или чрез Божи пророк, дадохме примери, чрез Божия глас, както той е заявил още от начало, слушайте гласът ми. Това става винаги чрез пророци. Но освен това, чрез самите думи на пророците, които остават след това като заповеди, в случая, както са и думите на самия Христос, он е, който говори нам от небесата. Та какво обаче се крият за тези простички думи? И някой ще каже, така, търсиме, хлопаме. Ще ви кажа, това е свързано с обреците, обещанията. Искаш нещо да е по Божията воля, посвети го Богу предварително. Не знам дали знаете каква е динамиката или механизма, или каква е практиката, методологията на един обрек или обещание. Това, че ти призоваваш Бога за нещо конкретно в физически и материален свят и след това му обещаваш също, което си пожелал, да му го посветиш или да го употребиш в неговата воля, намерение, дело, по неговата наредба. Или в името на това, което, или заради това, което той ще благоволи да се сбъдне, ти обещаваш нещо конкретно да извършиш. Не винаги е това, което пожелаваш той да промисли, да ти даде, а нещо друго, което посвещаваш като принос, като дар. Това е много интересен момент. Това е задължително било при древните, искам да ви кажа и днеска във външния човек, изключително важно за твоята вяра. Иначе тя става блуждаеща. Има конкретика. Даже ще ви окажа защо това е така. Защото иначе другото би било поход. Похотта, ти искаш някакви неща и както много християни във външния човек възприемат Бога като вълшебната лампа на Аладин. Знаете за какво говоря? Тоест Бог като вълшебна пръчка, като някакъв, какво беше, рогът на изобилието или нещо от това. Има много учения такива. Не, че Бог не е он, който е Бог на всемогъщ и Бог на изобилието, но има предвид, той ни пази от собствената ни поход. Нали говорихме, че в външния човек това е падналата природа и тя походства. Сега много е интересно, че на древната реч има една думичка, която се превежда принос. И тя е пихоти. Много прилича на поход. Ама е пихоти. И значи не похотите на този свят и към този свят, означава принос. Нещо, което посвещаваш като принос. Защо го казвам това? Защото когато обречеш на Бога това, което си го молиш и това, което е свързано с твоите взаимоотношения, заветни, обещаваш нещо във връзка с това, което да получиш, има голяма сила в това и вярата ти става конкретна. Как се осъществява това? С смисълът, че то става вече инструмент за Божието благословение и на много други. Тоест, то не е вече само за себе си, не е егоистично, не е себично, а изведнъж се превръща в нещо, което е благословение за тебе и за много други. Даваме един елементарен пример. Вижте, ако похотите, дето казах на закона и заповедта, която поражда обратното на нея, всякакви похоти и пожелания на чуждо или зависти и така нататък, тогава искам да ви кажа, примерно не завиждай, не пожелавай чуждото. Как може да възприемем това, че Бог обеща чужди ниви, лозя, дървчета, градове, които прати Божите хора и те ги завоюваха? Това е тъй наречената обещана земя. Това звучи много непоследователно, противоречиво. Естествено има нещо, което има предварителни, има фактически уловка с това, че още на праотците им, Авраам и Сара, беше обещана тази земя. Вие го знаете. Но конкретно за тия хора, как се изпълнява закона, това би влиза в противоречие. Много ясно става в думите на пророка, в този закон, където казва: аз ще ти дам да придобиваш богатства и неща, които не си се трудил. Тоест, те са чужди. Но защо? Поради две причини. Искам да ви кажа, те са разкрити в пророческия текст. Едната причина е за да утвърдиш завета ми на земята, казва Бог. Тоест, дава ти определени неща, за да прославиш Бога. И се казва, ще изпълни обреците си, казва човека, ама и Бог обещанията си.
и казва, ще те прославя голямо събрание, както казахме, прочетохме 51-и псалом, споменахме там Давид, който ще прослави Бога за неговата благост и милост. Но мисълта ми е, това е за утвърждаване Божия завет, Божието царство, Божият народ на земни места. Там е казва, утвърдиш завета ми на земята, външния свят, външния човек. Следващата друга причина. Много ясно е казано, че върхът на беззаконието е стигнал хананските народи. Тоест в Ханаан, в обещаната земя, извращенията, всякакви содомии, след това идолопоклонство и други са в някакъв пик. Тоест време, в което изведнъж Божието правосъдие вече се задейства. Тоест невидимия съд винаги тече, но идва време за жетва. Може би в друг формат ще говорим за това. Жетвата, която се изпълнява от ангели, ангелски сили. Тоест винаги трябва да помните, че времето за случване на някои неща изисква и съдби. Защото всяко благословение е в някакъв смисъл съдби пък на други сили. Било демонични, било на нечестиви и така нататък. Така че в този смисъл, когато ти обичаш на Бога нещо, то тогава придобива съвсем друг контекст и смисъл. То става за да утвърдиш завета Божий на земни места и то е свързано с правосъдие, с правда, защото правдата не е само извършване правосъдие на нечестивите, но както четем в пророк Исаия 58 глава, там много ясно се говори да развързваш несправедливи окови, да отмахваш комота от тия, които са огнетените, да избавяш човеци. Това са абсолютно всяко нещо, което си пожелал и си призовал и поискал от Бога, той ще ти го даде. Но в това искане има обрек, има обещание, което от Божия страна, но и от твоя страна е важно твоето посвещение на този обрек. Чрез който ще извършиш правда, ще установиш завета Божий. Това са много важни неща. И в това има търсене. Вижте, в това ще кажа някой уловка, да, защото уловката е свързана с заветни отношения. Обреците са обичани обещания между човека и Бога, индивидуални, но това е във външния човек. Разберете, във външния човек винаги има този тип взаимоотношения и жертви. Те могат да не са кървавите жертви на Стария Завет, може да са твоите дела, действия, както прочетохме за Навуходоносор. Нещо конкретно трябваше да направи, което той не направи. Следващи царе, но персийски, не от неговите наследници, го изпълниха. Но има конкретики, които ние трябва да сме много деятелни. И в този смисъл са и думите на Христос, пак когато говори за клетва, казва ти, които се кълнят в небето, в земята, казва не се кълнете, защото нито може да прибавите ден на живота си, нито лакът на ръста си или да направите косама си бяла или черен, тук не става просто за боядисване, а реално не можеш да ги промениш. Тоест има неща, които не са в твоя власт. Така, затова не ги обещавай. Затова и в древността се казва, не обичай нещо, ако няма го изпълниш. Трябва да си държиш на думата. Нечестивите не обичат обреци, защото не обичат да си изпълняват думите. Не обичат да са верни на изповедта си. Но това са много важни неща, защото те разкриват изобщо изпълнението на тези Христови заповеди и въобще на които пък изпълняват изобщо всичките предишни завети и закони в себе си. Защото те са конкретика и апостола на нашата вяра, защото Христос и апостол на точно това поведение много ясно казва: но говорът ви да бъде да и не. Всичко, което е повече от това, от лукавия. Какво се има предвид по това? Разбира се, аз съм говорил в други формати, има други нюанси и пластове, но тук конкретно в контекста на темата ще ви го кажа простичко. Ако не е оная буква, която убива, онова, което ти трябва да се научиш, този закон да го изпълняваш, когато отсичаш съблазънта и целта на Христовата заповед, изобщо на заповедите да убиват греха и да ти разкриват, че има в тебе грешна природа. Да, защото много неща мога говориш, но скръбта, болка, страдания, много други идват от немощта и недостига на твоят външен човек. И всички сме така. Независимо от новото създание, което обаче там живее в една друга природа, естество, роденото от Бога, а пък другото възстановеното, то стопанисва по благодат, но там са други дарове. Тук във външния човек се изискват тия жертви и това постоянно бдене. И даже ще кажа нещо повече. Твоята агресивност. Казвам агресивност не физическа, а онази настъпателност, твърдост, непоколебимост и това да. Защото не, ясно е какво е.
да отсечеш онова, което те блокира, възпрепятства. Но да, това е активността на Божия човек. Тогава, когато той не пожелава чуждото, защото желае това, което е от Бога към него, неговото си, което Бог му обещал, в което е влязъл с обет, обрек, обричане спрямо Бога. Затова апостол може да каже, всичко е вас, било човеци, бъдеще, настояще, всичко е ваше, ако вие сте Христови. Това е обрек, това са обричани, но той го обобщава. Естествено, типично за апостола. Както и аз в много от нещата, които съм обращения, се опитвам да ви покажа цяла конструкция, а конкретиката ние живееме. Трябва и лична среща, ако искаш някаква конкретика. Нали, това е много важен момент. Но искам да разберете всичко това, нали, конкретиката, не помните, поне говорихме за обети, при Саул, като отиде да си търсеше нещо от Самуил, също отиде с дар, с принос. Нали, това е типично за пророческата традиция. Не, че тук става въпрос за някакво користолюбие, а става въпрос за принципи, които са много важни. Обричането, както казах, да не се явиш празен пред лицето на Бога. Тоест ти винаги влагаш нещо от себе си. От това, дори което още не се е сбъднало и случило. Ти още преди да се случи, ти обричаш нещо на Бога, защото това обвързва случването в бъдеще на това, което ти е обещано с Божието намерение, заветни отношения, както и съдбите Божии и правдата Божия. Да, казвам правдата Божия, която и съдби Божии. Съдби за избавление на много други човеци и за въздаяние на много други човеци, както обясних. Защото, приятели, проблема на много християни е, че точно външният човек страшно много блуждаят. Това е блуднически дух, блуждаене. То оттам идва блудство. Това блуждаене беше причина из греха на прелюбодеяние на самия Давид, за който споменах. Защото когато войските му воюваха да изпълнят Божията повеля, той всъщност видя така, от своя покрив, на покрива, на друг покрив, видя къпещата съвия Савея. Като обяснявам покрив, това са типично за Близки изток, плоски покриви, поради жегата. Това също е пространство, не е общо с това, което ние познаваме в Европа. В повечето случаи, но си представете нещо, което е покрив, който е като тераса и така нататък, нещо такова. Но въпрос е, искам да кажа, блуждаенето. И тук ще спомена нещо много важно, защото обратното на буквата, която убива и казва не вкусвай, не похващай, не докосвай, което не помага по никакъв начин в победата, за победата над грехът в тая паднала природа. Обратното, нали, това е не, което умъртвява и заявява за грехът, че е грешен, но другото е да, забележете какво е. Това е не чужда плът, а твоето тяло, твоята плът. Пояснявам да ви стане ясно. Походстването към чужда плът в пророческите писания, включително в апостол Юда и апостол Петър, се заговори за ангелите, които паднаха от своето състояние, излязоха от своето положение и походстваха към чужда плът. Забележете, чужда плът е блуждаене, блудство с чужда жена или прелюбодеяние. Но прелюбодеяние е специално към чужда жена, но блудство и към всяка жена, която не е твоя. Тя може да не е чужда, но ако не е твоя, това е блудство. Дори когато още не си женен. Прелюбодейство е когато престъпваш любовта на любимата си или спрямо любовта на съпруга на някоя друга жена, както случай беше с Давид. Но блудството е когато мога да не си женен, също сексуалната връзка и другата обекта на твоите похоти също да не е обвързан с брак. Това няма значение, това е блудство. Защото е чужда плът. Ние имаме едно тяло. Говорим за външния човек. Когато това не е престъпление, когато станат двамата бракосъчетани, станат една плът, едно тяло, както казва Христос, за таинството, за обрека между мъжа и жената, когато стават един човек. Един човек, разбира се, в оная мистерия е една плът, т.е. има съединение, но това е благословено от небето, от духовния свят. Това е законна. Това е пак закон, това е заповед. Това е Христова заповед. Като казва да не напускаш мъжа си или жена си, защото който го прави, той прелюбодейства и прави грях спрямо Бога, който е съчетал мъжа и жената. И всички тия, които правят това също да се случи и са подстрекатели към това, те са също престъпници, защото това, което Бог съчетал, човек, ако се опитва да го разруши, Бог него ще разруши.
Но това го казвам като един важен контекст, защото, приятели, защо го обяснявам това? Това е да. Това е момента, когато ти си завоевател, защото това е да очистиш, както е дадено като пример от апостол Павел Христос, който очисти църквата си, за да я представи за себе си, чиста, свята, нали? Чрез водната баня на Словото. Това е един мъж, когато неговата грижа, любов да защити, да спаси съпругата си. И обратното невястата, която в покорство, в чистота, смирение към мъжа си. Това е една голяма тайна. Апостол сравнява църквата Христова невяста и младоженеца Христос с мъжа и жената взаимоотношенията. Но това е, само отварям една скобка. Искам да кажа следното, което е изключително важно. Дадох пример с Давид, който не отиде да воюва. И поради това блуждаеше. Божите хора блуждаят, защото не са завоеватели. Казвам завоеватели, войни, агресивни, до това казах, но не по път, не говоря за физическо насилие и нещо от този род, а това да търсят. Забележете, искайте, но се казва и търсете. А след това и хлопайте. И това хлопане, искам да го кажа много ясно, е свързано с ангелските чинове, приятели. Свързано е с ангелските чинове, защото и дори в Евангелието на Йоанна се споменава, когато Христос говори, че Той е вратата, на друго място казва, че Той е добрия пастир, но говори, че стражът на него ще отвори, на добрия пастир, на истинския пастир на овцете. Въобще думата стражи прочетохме и в пророк Данаил. Това са ангелски чинове, които наистина стоят така, защото ти трябва да се пребориш с тях. Не да воюваш в смисъла против тях, но борбата е свързана с твоята вяра, свързана с твоите обреци, с верността на това, което си обещал, с твоите жертви, които невидимите стражари виждат. Те отварят или затварят вратите. Затова при апостолите може да се кажат, молете се и говорят, нали, на едно място им се отворило врата за благовестието, на друго място се затворило врата. Вратите, там се хлопа. Там има преминаване през тези врати на обещанията, но там има борба, там има завоюване на територии. То е търсене на завоюване. Това са усилия на човека във външния свят. Разберете, това не е излизане от този свят, защото много хора така разбират, когато ние говорим за системата. Христос каза, моля се, Отче, да не ги вземеш от този свят, а да ги опазиш от лукавия. Така ние, чрез всичко това, което днеска ви говоря, в тая паднала природа ние се пазим от грехът и от всичките похоти, но сме в пихоти, там където това се освещава, като се принесе на Божия олтар. Защото всяко нещо, което принадлежи на Бога, то е във властта на Неговата благодат. Там се проявява Неговата благодат. И много християни страдат, защото не са принесли на Бога като обещание в заветни отношения и също много пъти не е на верния олтар, дето казах. Нещо си правят там, наумили са си. Това ще направя това, но обрека е свързан с онова Божие дело. Да съдействаш за Божието дело. Организираното Божие дело, конкретната Божия мисия и задача. Не какво ти штукне. Важен е олтаря, който освещава дарата. Сега това го пояснявам и преди малко го сравних там, нали, че не отиваш при бръснаницата след като си ял пица, но аз го давам пример изобщо с конкретиката на Божите хора, с послушанието, което е свързано с Божите пратеници и Божите заявления. Защото, приятели, ние сме пратени да изпълняваме повеления, заявления, Христовите заповеди, но и съдби. Съдби на избавление, но и на въздаяние, както Павел казва, че ние сме благоухание смъртоносно за едни, за други животворящо. Но разберете, това е от изключителна важност, защото конкретиката е онова, което работи във външния човек. Конкретика къде влагаш? Обрекът ти в Божия промисъл ли е? Затова казвам, искайте, търсете, хлопайки и се казва, че няма лошо нещо да даде Небесния Отец. И това Христос го казва преди смъртта, възкресението и възнесението си. Това е свързано с старата природа. Той го отнася към всички, които са негови слушатели по това време. То се отнася за всички. Но то е свързано с обрека ти, обещанието ти и олтара, на който принасяш това обещание като жертва, конкретен принос, пихоти. И в този смисъл казах, че човешкият живот трябва да бъде много активен. Един поход. Не случайно апостол казва, че ние сме в победоносно шествие. Какво друго, ако не поход? Тая дума с Д, когато е. Не е поход, похотите, а поход.
т.е. отиваш на завоевателен поход. Живота във външния твой свят е търсене и хлопане, усилия, които са свързани с твоите обреци, с твоите приноси. Богу. Сега ще се обърна за това обаче към тези, които иначе от магистериум или от ЕИОН или от неща, които следят, защото са мнозина, които наистина хич не са малко на брой, тези, които следят видеята. Ще кажа обаче, които си чопват от тук, там, каквото им хареса. Ще го сравнят с думите на Христос, който ги казва относно тези, които искат да бъдат негови ученици. Казва: не можете да бъдете мои ученици, ако не се отрече... Не може да бъде някой мой ученик, ако не се отрече от себе си. И той го сравнява, казва как иначе един, който гради кула, ще я довърши до край, ще е сигурен, че ще довърши до край. Ако не знае, че ще довърши до край, няма да я почва, защото иначе ще му се смеят. Или казва, който отива на война, цар, с 10 000 срещу 20 000, т.е. говори за бройка, за количество, за мярка. Казва, ако знае, че няма да победи, той веднага праща пратеници за мир, иначе ще загуби войната. Т.е. той го сравнява с това, че ученикът трябва да е отречен от себе си и да се посветил нему. Както е в мистериите на новото създание, роденото от Бога, новия човек. Ние друг път сме говорили. Но аз сега ще обърна, защото този текст, това слово значи и нещо друго. Ако го обърнем обратното, искаш ангелите Божии да работят в твоя живот. Защото веднага отварям една по-голяма скоба. Нищо в света на физическото не става без ангелски сили. Включително дори Христос, всичките му чудеса и знамения, на много места той свидетелства, че става чрез ангели, които слизат и възлизат на човешкия син по неговите думи. Праща ангели, извиква ангели. Изобщо, въпреки че това се изпълнява чрез Божественото Слово, както четохме, Слово, дума на светите и на светията, святия на светите, на Бога, стражи, ангели изпълняват след това на определени вече измерения в физическата реалност. Искам да разберете, искаш ангелите да воюват за тебе, неговите войски, ангелски, да воюват за тебе. В определена област и определено нещо, което си поискал, същото това нещо, ако искаш изцяло да бъдат за тебе, то нещо, което искаш, ти трябва да в обрек да си го посветил нему. Чрез обрек, конкретен принос и конкретно действие, което си обещал предварително. Но помни, то е свързано с къде се осъществява. То не е какво ти хрумни, а там, откъдето си приемал благодат. Нали? Да, визирам точно това слово, което идва от нас към тебе. Това означава ти, който слушаш това слово, да разбираш къде е и трябва да изпълниш обреците си. На кой олтар? При кого? Там, където се ползваш от благодат, там, където това слово те учи, за да бъдеш послушен на гласа Божий. Който идва чрез човеци. Разбира се, човеци като тебе, но идва винаги. Затова е казано, нали, това е много важен момент. Как ще чуят, ако няма пратени, които да известят? Нали? Как ще повярват и ще послушат, ако не чуят? Как ще чуят, ако няма някой, който да им заяви, за да направят избор и да се осъзнаят и да направят своят обрек? Схващаш, слушателю или ти, който гледаш видеото, това, което говоря. Така че тия неща съвсем конкретни. И ако искаш също в твоя полза да работят силите, те също трябва да знаят, нали, това, че ти си го посветил, това не е твое си, а чрез обрек, чрез обещание и взаимоотношения ти имаш принос, чрез който нещото, което е твоята задача, е да свише, както е казано, както казах, искайте, търсете, хлопайте, ама то зависи от това, който дава. Тоест има участие на искане, търсене и хлопане. Това е твоята задача, твоите усилия, твоето пазене на чест, достоинство, за разлика от нечестивите, на твоята дума, да бъде да и не, но след това от Бога са даровете или от ангелските сили. Защото казвам, във външния човек нищо не става без ангелските сили, които ние много пъти не осъзнаваме. Това са случки, обстоятелства, които се подреждат по някакъв начин или обратното препятстват по някакъв начин. Всъщност, съвременните християни, това е огромният им проблем, че те
имат дихотомия при тях, ушким духовни неща в светските неща. Те не познават Бога във външния човек и постъпват според системата. Според технологиите, науките, псевдонауките, изобщо поведението във външния човек, те си като светските хора. По нищо не се отличават. И това е големия проблем на масата християни, на мнозинството, тия, които са нация на Христос, би трябвало да са милиардите. Да, 1,5 милиарда. Но мисълта ми е това. Разбирате ли колко са важни тия простички думи, но те са много конкретни и тая конкретика обикновено спъва мнозина и затова не постигат много от нещата, които иначе копнеят, защото не влизат в такива взаимоотношения с Божеството и с неговите ангелски чинове. А и чрез неговите свидетели и тия, които изявяват неговия глас. Тия, които изпълняваме заявлението, повелението заявяваме и заявлението и разкриваме тези съдби в живота на човеците. Завършвам с това, напомняйки за Давид, че вече следващия му син, когато жена му вече беше негова, кост от костите и плът от плътта ми, както първият Адам каза за своята любима. Това е много интересен момент. Така, когато вече беше неговата жена, която му роди Соломон, комуто Бог даде мъдрост, каквато никой друг човек нямаше на света. Сина на обещание, защото в него, в това наследство, вече Давидовия трон се издигна и Давидовия дом. Обяснявам това. Това са някакви конкретики, описани в древни текстове, но аз го визирам във връзка с твоето стоене и ходене. Как изведнъж от похоти, които бяха иначе във външния човек пагубни, както за Давид се случи, имаше едно преобразяване, една промяна, трансформация. И това беше причина самият Давид да има благословение вече оттам насетне, чрез приноса, чрез обрека, който сключи с Бога. И оттам насетне вече сърцето му не беше в похотите, беше, както се казва, никое друго сърце не беше така, както на Давид, по сърцето на Бога, по намерението на Бога. Ето това е живот в обещание. Вида вяра на външния човек е всъщност покорство и послушание. е много важно да го разбираме. Външният ни човек това може. Така вярва, като се покорява в послушание на гласа. В конкретиката на тези обреци, на тези приноси, в пихоти приноси. Такава е действената природа и действената вяра, която е покорство и послушание във външния човек. Този тип вяра във външния човек, която е в конкретика. Даже ще ви кажа, във външния човек нещата са наистина в оня закон на послушание и покорство, защото външният човек наш не може по друг начин да бъде активен, освен чрез обреци, обещания, които са свързани с Христовите думи, с послушанието. Разбирате, това е много различно от природата на роденото от Бога. Но в това ние сме призовани. Така да постъпваме. Приятели, до нови срещи!